Здравейте! Здравейте от студиото този път на Европейската комисия в Брюксел, а мой специален гост е Мина Андреева, една успяла българка, която е един от тримата говорители на Жан-Клод Юнкер. Здравейте! Благодаря много, че приехте поканата ми. Здравейте! Приятно ми е много. Всъщност, в какво се изразява вашата работа като един от тримата говорители на председателя на Европейската комисия? Понякога казват, че съм гласът на Европа или гласът на Жан-Клод Юнкер, но аз просто трябва да се опитам да обясня политиките на Европейския съюз и това, каквото правим за гражданите, в един начин, както да го разберат просто нормалните хора и да го, може би, да го обясня и на няколко езици, които аз говоря. Затова особено се радвам, когато мога и да обяснявам на българи какво правим тук в Европейския съюз за тях. Та всъщност това е моята задача и всеки ден ние имаме пресконференция в Европейската комисия всеки ден в 12 часа и там обясняваме именно политиките на Европейския съюз и отговаряме на всякакви въпроси, които журналистите имат към нас. Всъщност, кога говори еврокомисаря, кога говорите вие? При кои ситуации? Най-добрите говорители са всъщност политиците. Затова и аз не обичам много аз да се изказвам, защото за мен Жан-Клод Юнкер, председателят, трябва да се изказва много повече и той да обяснява каквото правим, но естествено не е възможно за политиците всеки ден да се изказват в 12 часа и затова ние трябва да обясняваме политиките всеки ден в 12, но когато е нещо много-много политическо, както беше примерно в понеделник, когато британската премиер-министърка Мей беше тук и те не можаха да намерят финално споразумение, трябваше двамата политици, значи председателят Юнкер и тя, Тереза Мей, да слезат долу в прес-залата и да обяснят какво е станало и какви са следващите стъпки. Така че, по принцип, когато въпросът е много-много политически, трябва политиците да обяснят това, което правим. Колко езика говорите? Говоря български, немски, защото съм отраснала в Германия, английски, френски и естествено в България се започва с руски, така че и малко руски разбирам и говоря. Всъщност можете спокойно да говорите за политиките на Европа на всички тези езици. Жан-Клод Юнкер обаче говори на френски, после преминава на английски, след това пак се връща на френски. Защо прави това? Защото люксембургски не е официален език на Европейския съюз. Не, защото той именно иска да каже, че в Европа имаме толкова много различни култури. Това е разнообразието на Европа, да се говорят толкова много езици. И именно той иска да покаже, че за него това е ценно нещо и говори най-различните езици, когато може и преди пресконференция в някоя страна членка, винаги настоява да му се напишат няколко думи на съответния национален език. Така че, примерно тук в България каза попътен вятър пожела на българското председателство, на български и мисля, че това именно показва, че за него различните езици са много важна част от този Европейски съюз, който стои за разнообразието. Всъщност той се афишира като голям приятел на България. Така ли е в действителност? Усещате ли го и вие като човека, който е най-близо до него? Юнкер е определено голям приятел на България, защото той тогава, като люксембургски премиер, подписа и договор за присъединяване на България към Европейския съюз. Така че отдавна той има любов към България. Казва, че сме голяма нация и много вярва също така в това, в силата, която имаме, за да подготвим сега това европейско председателство. Също така той говори много с европейски лидери за това, че България трябва да е член в Шенген, трябва да станем член в еврозоната, защото за това Европа. Ние сме съюз, където всяка страна членка е на равно равнище. Няма малки или големи страни членки, няма нови или стари страни членки, всички трябва да сме на равно равнище. И за това той работи много, особено защото идва от малка страна членка, така казана, и казва, че само в Европейския съюз можем да сме големи и да имаме равни права и за това именно се бори той. Българското председателство е голяма тема в България. Имаме си министерство, което подготвя председателство. Въобще много се говори за това. Тук в Брюксел гледа ли се с такава сериозност на това наше председателство? Има ли големи очаквания към това събитие, което започва след броени дни на 11 януари на практика?
Имаме големи очаквания към българското председателство и мисля, че вече се вижда, че има успех, защото беше България и премиерът Борисов, които успяха да сложат на европейския дневен ред темата за Западните Балкани и тяхната европейска перспектива. Сега, благодарение на техните усилия, на българското усилие, ще имаме среща на върха през май, именно да. В София за Западните Балкани. Така че това е вече тема на европейския дневен ред, преди още те да са поели, България да е поела председателството. Така че за мен това показва, че можем да сме успешни, само трябва да имаме малко повече самодоверие в това, в което правим. Но мислите ли, че ни липсва самочувствие? Понякога мисля, че липсва европейското самочувствие, но това е естествено, защото за пръв път ще поемаме председателството, за пръв път ще станем столица на Европа и всички ще гледат над нас, но именно смятам, че имаме всички добри характеристики, които ни трябват, за да можем да намерим консенсус. Малките страни членки много по-лесно винаги търсят консенсус между 28-те страни членки и мисля, че в това можем да сме добре. Както казвам, вече има първи успех. Освен това, министърката Павлова, тя беше тук примерно тази седмица, върши страхотна работа в подготовката, защото с всички институции говори, приоритетите на България ги представя и вече така взела е мобил телефони на всички и други европейски министри, което е важно именно да. За да можем да намерим консенсус в много важни теми, като миграция. Примерно. А като вие, като европейски човек, какво можете да кажете на българските хора, на хората в България? Защо е важно това председателство? Защото България ще защитава интересите на целия Европейски съюз. Това са 500 милиона граждани и България ще е тази, която за 6 месеца ще защитява техните права и ще прави амбициозна европейска политика. За мен това е наистина историческа възможност и също така се говори за трите бъта, аз винаги казвам, защото естествено трите бъта са бъдещето на бюджета, значи как ще изглежда нашия бюджет след 2020 година. Освен това говорим за Балканите, както казах, Западните Балкани са важен приоритет, който е вече на нашия европейски дневен ред. И третата тема е бъдещето. Бъдещето на Европа. Сега е момента, в който ще решаваме преди европейските избори в 2019, как да изглежда Европата, в която ние ще живеем утре. И България е именно много важна част по този път. И Бойко Борисов се връзва с тези бъта. И Бойко Борисов се връзва с България, бъдещето, бюджета и Балканите, точно. Така че е в тази тема. Обаче Брекзит зацикля. Очаквате ли, има ли такава възможност, например, Великобритания да излезе от Съюза без на практика договор за излизане? Това е възможност, но не е това, за което ние работим. Председателят Юнкър е на телефона през цялото време с председателката Мей, с председателя на Ирландия, за да намери споразумение, което да е честно не само за Великобритания, но за и другите 27 страни членки. Естествено, още не сме стигнали там, но Брексит е част от това, което правим, но съвсем малка част от това, което правим, защото именно, както председателят Юнкър каза, бъдещето на Европа не е Брексита. Бъдещето на Европа е в нашите ръце и това позитивната политика, която правим. Ако говорим за миграция, за цифровия пазар, всичките тези политики, по които работим, това е нашето бъдеще, а не Брекситът. На дневен ред ли е разширяване на Европа? Например, за Западните Балкани. Юнкер дава различни сигнали в тази връзка. Тук казва, в рамките на моя мандат разширяване няма да има. След това обяви, че може и преди 2020 да бъде приета, например, Черна гора. Значи мандата на тази комисия е до ноември 2019, така че наистина, както председателят Юнкър каза, по време на този мандат, на неговия мандат, няма да има други разширявания, защото просто не е реалистично. Никоя от тези страни не е готова да бъде приета през следващите 2 години. Но трябва, естествено, за стабилността на региона е много важно да им дадем европейска перспектива. И за това именно той работи сега за анализ на една стратегия, да видим колко добре са подготвени именно тези страни членки, която ще представим по време на февруари, след това май, именно срещата на върха с Западните Балкани. Важно е да им се даде перспективата и да работим под подготовката, те да са готови да бъдат приети, но по време на този мандат няма да има разширяване, значи до ноември 2019 не. За България важни теми са Шенген и еврозоната. Юнкер винаги е казвал, че трябва да влезем, но нас ни интересува кога?
кога е реалистично това да се случи? Значи, както той казва, наистина мястото на Европа е в Шенген и е в еврозоната. Значи, кога точно ще стане, това естествено зависи и от работата на България. Ако продължава за Шенген, сме казали отдавна, че техническите критерии са изпълнени, България е готова, но естествено това е единодушно политическо решение. Затова е много важно България да продължи с двустранните контакти, както и Юнкър продължава с неговите контакти, за да убеди и да уби при някои лидери, които още не са взели такова позитивно решение. Сега не искам да казвам никакви имена, не би било дипломатично от говорителка да направя така, но е важно за България да знае, че Юнкър естествено работи по този въпрос и че е важно и България да продължи да работи по този въпрос. И мисля, че председателството всъщност е добра възможност да покажем на страните членки, че сме много сериозни, като става дума за закрепене на външните граници, за охрана на външните граници и че сме много лоялен партньор. Та мисля, че това би било тези 6 месеца, които идват, са добра възможност, за да покажем на тези страни членки, които още не са убедени, че те могат, че сме страна, която взима много насериозно защитата на външните граници и че мястото ни е в Шенген, откъдето можем много по-добре да защитаваме тези външни граници. Учили сте европейстика, нали така? Не бъркам. Така е. Учили сте и европейско право. Да. Днес, когато Съюзът изживява трудни дни, ето, например, с този Брекзит, виждате какво се случва и с Каталуния. Все още ли сте оптимист за бъдещето на единна Европа? Определено съм оптимист за бъдещето на Европа, защото иначе не бих правила тази работа, която правя, защото всеки ден трябва да убеждавам смисъл хората, които не вярват в Европа, защо Европа е добро нещо и защо има бъдеще Европейския съюз. Така че мисля, че без този оптимизъм не бих могла всеки ден да се изказвам толкова позитивно и с голяма амбиция за моето... Сърцето ми просто е в Европа и бие за Европа и за това мисля, че ще си остана оптимист, каквото и да стане. Дори, а пък е важно именно да си оптимист, особено когато времената не са най-лесните, защото трябва просто човек да се бори всеки ден за Европа. И именно това правим с председателя Юнкър. Откъде тази любов към Европа? Откъде я взехте? Откъде я получихте? Ами още от малко дете в семейството ми. Баща ми е журналист, майка ми беше преводач и също така учителка по английски. Мисля, че просто съм отраснала с тази любов към Европа, да видя какво става в другите страни членки, да изляза малко също така от България и да видя как изглежда светът в Европа. Не толкова далече като щатите, но именно мисля, че Европа си е все пак семейство. И освен това познавах и Меглена Кунева, която работи много, за да България да влезе в Европейския съюз и мисля, че и от нея също така се заразих с тази любов за Европа и че България трябва, нашето бъдеще в България е в Европа. Живели сте в Германия, учили сте в Германия, българка сте. Говорихме си преди началото на този запис, че България и Германия не можем да ви разделим, когато се говори за вас. Как гледате на това? С усмивка. Няма нужда никой да ме дели, защото аз съм европейка и съм си вкъщи естествено в България, но понякога съм си вкъщи в Германия, имам все още там приятели. Пък съм следвала в Холандия и в Шотландия, също така. Така че много страни могат да претендират за вас. Именно, не че претендирам, просто сърцето ми е в Европа. Аз съм европейка, но естествено никога няма да забравя откъде идвам и къде живее баба ми, която много често аз отивам да посещавам. Ето миналата седмица бях в София, така че няма нужда да ме дели никой. Аз съм там винаги. Четох едно интервю с вас и казвате, че вашата детска мечта е била да станете говорител на важен човек. Вие сте я реализирали. Възприемате ли се като щастлив човек, който работи мечтата си на практика? Абсолютно съм щастлив човек, защото не мисля, че има по-хубава работа от моята работа, в която мога да комбинирам това, което съм учила за Европа, любовта ми за Европа, с любовта ми за комуникация и да говоря с журналисти и да обяснявам защо Европа е хубаво нещо. Така че абсолютно се чувствам супер задоволена, че мога да работя и с такъв професионален екип, защото тук всички хора говорят различни езици, идват от различни страни членки и не мисля, че може да се намери такова място на работа някъде другаде, освен отвъд комисията, да кажа честно.
Труден ли беше конкурсът за мястото? Да, трябва да кажа, че много учих, защото има наистина конкурс, който трае цяла година. Те са три изпита, които трябва да се мине. И трябваше да пиша на български, дори се сещам, защо присъединяването на страни членки е добро нещо. Да, беше трудно, но аз бях супер мотивирана и се сещам, че учих ден и нощ по време на 3 месеца и се радвам, че стана в крайна сметка. Упоритостта се е възнаградила. Именно. Благодаря ви много, госпожо Андреева. Предполагам, че ще имаме и други поводи за разговор Надявам се. Вас. Беше ми много приятно. Надявам се. Благодаря на вас. Всичко хубаво. Мерси. Това беше Мина Андреева, говорител, един от тримата говорители на Жан-Клод Юнкер, а сега ексклузивно продължава с друга тема, която отново заснехме тук в Брюксел. Присъствието на олимпийски и световни спортни звезди на кмета на столицата Йорданка Фандъкова, София официално получи щафетата да бъде европейска столица на спорта през 2018 година от френският град Марсилия. Това се случи тук, на тържествена церемония в Европейския парламент в Брюксел. Божа Фандъкова, тази вечер плод на колко годишни усилия се завършва на практика? На 2-3 годишни усилия. Всъщност идеята София да се кандидатира за Европейска столица на спорта беше предложена от нашия депутат Андрей Ковачев от Европейската народна партия в Европейския парламент и той много ни помогна да се свържем, да разберем изискванията. Обединихме усилия. София Европейска столица на спорта стана кауза, която обедини всички. Рядко ни обединява нещо, но тази кауза обедини наистина всички. Професионалните спортисти, големите български имена, хората, които обичат спорта, институциите, столичната община, Министерството на спорта и в края на краищата се подготвихме, получихме това признание в края на 2015 година. Така че реално и организирано вече 2 години ние работим много активно, за да се подготвим и да се представим достойно през 2018 година. Изключително важно е присъствието на големите български спортисти. Да, интересно е, че всъщност това като инициатива е насочено към масовия спорт, а вие привличате професионалисти. Защо? Примера на големите български спортисти, на успешните български спортисти е изключително заразителен. Вие знаете какво се получава, когато децата се докоснат до голям спортист, след това започват да се записват в неговия спорт. Това е задължително. Провеждането на големи състезания в София, въпреки да не е част от подготовката ни, изключително много помогна, защото отново насърчи много хора, не само деца, да се занимават активно със спорт. И наистина стотици хиляди софианци се включиха в инициативите, които станаха вече традиция. През тези 2 години провеждахме над 200 инициативи, спортни инициативи на година. За следващата година сме предвидили отново над 200 събития. Половината от тях са в училищата, в детските градини, другата половина са на открито. Имаме много инициативи на планината Витоша. Тя доста ни помогна в кандидатурата ни. И разбира се, на открито в парковете, в градините и в спортните зали. Така че съм благодарна изключително много на всички, които ни подкрепяха, с които заедно вървяхме към този ден, който е паметен ден за София, защото това е не просто признание, това е плод на последователна работа и най-важното в дългосрочен план, това е визията за развитие на София. И ще даде плодове, може би, сред младите хора, така или точно иначе, така. Култура и начин на живота. И преди малко тук с нас тази година успяха да дойдат Тереза Маринова, Катя Дафовска и Данчо Йовчев и вие ги чухте, те споделиха, че вече децата са много повече в залите и тренират при тях и се занимават със спорт. Изградихме над 40 площадки, фитнес площадки на открито с помощта и инициативата на Данчо Йовчев. Там провеждаме състезания. Много млади хора, много, не само момчета, много момичета също се занимават активно с... А от 2018 какво да очакваме в София? Какво ново сте ни подготвили?
Много интересни събития, както вече казах, над 200. В същото време продължаваме инвестициите в спортна инфраструктура, заедно с държавата. Знаете, че правителството, Министерството на спорта инвестираха и ремонтираха, реконструираха голяма част от спортните зали, които са държавна собственост. Неотдавна беше открита зала Академика, беше открита зала Фестивална, обновена. В момента се ремонтира Зимния дворец. Всичко това е грижа за условията за спорт. Столичната община инвестира най-вече в детските градини и училищата. В София има над 60 басейна в детски градини. Там се водят редовни занимания с професионалисти, професионални треньори. В училищата имахме много училища, в които нямаше изобщо физкултурни салони. Изградихме през тези години 10 нови физкултурни салони или спортни зали. В момента строим в Овча купел в 149-то училище голяма спортна зала. Продължаваме с фитнесите на открито, с масите за тенис, които също така привличат масово хората. 2018 ще е ключова за София, европейска столица на спорта и председателството, домакин на всичко това. Ще се справи ли града с предизвикателството? Наистина предизвикателството е голямо. Много внимание от цяла Европа към нашия град. Това е, разбира се, огромна възможност. Затова ние смятаме, че трябва всички да обединим усилия. Надявам се всички граждани да ни подкрепят, защото ще има и трудности, особено по отношение на движението и на трафика. В района на НДК, в района на Техпарка, в трасетата, които са от аерогарата до центъра и до Бояна, със сигурност ще има затруднения в тези моменти, но пък града ще спечели от това, ще продължи развитието на бизнеса, ще продължи развитието на туризма, защото имаме доста сериозен напредък в това отношение. И... Сколко е ръста, който отчитате? Туризма специално. София влезе тази година в топ 3 в Европа по процент привлечени туристи и нарастване на туристите през последните 10 години. Това е голямо признание и наистина то се вижда. Имаме над 20% ръст на нощувки само през първите месеци на годината. Така че предстои да отчетем резултатите, но пак казвам, те са видими, защото виждаме туристите с фотоапаратите, особено по музеите, откритите музеи. София инвестира изключително много в разкриването на културно-историческото наследство и се превърна в културна туристическа дестинация. Всичко... Къде ще водите гостите на председателството? Вие лично къде искате? Какво искате да им покажете? Искам да им покажа много неща. Разбира се, културно-историческото наследство. Знаем, че в много градове се гордеят със своето наследство, но ние вече има какво да покажем. Музея за история на София, подземния археологически музей под Света София, под базиликата Света София, впечатляват изключително много всеки турист, впечатляват и всеки софиянец, който влезе за първи път. Съчетанието на действаща, много стара църква, дала името на града с останките от 3-4 век, оригиналните мозайки, впечатляват наистина много. Всъщност признанието на Standard & Poor's от преди ден на практика ще помогне ли и за инвестициите, и за развитието на града? Кредитният рейтинг се повиши на София дни след като повишиха и на страната. Да, за нас беше очаквано след повишението на кредитния рейтинг на страната, която демонстрира стабилност по отношение на финансите. И това е не просто признание. Разбира се, за нас признанието е важно, но това е възможност, огромна възможност, защото София вече влезе с този кредитен рейтинг в инвестиционните рейтинги. Тоест, това помага за привличане на инвестиции, а освен това помага и за привличане на по-евтин финансов ресурс, както за общината, така също и за компаниите и бизнеса, който работи в София. Така че това е голяма възможност, дължи се наистина на нашата много сериозна финансова дисциплина. Благодарна съм на целия екип, с който работя, защото това не е лесно, когато всички са изкушени, задачите са много, гражданите ни поставят все повече и повече задачи, все по-взискателни са. Не е лесно да държиш строго. Какво означава на практика? Повече доверие към вас.
определено заслужено доверие от страна на аудиторите, но от друга страна, отново ще кажа, това ни дава възможност да привлечем по-евтин ресурс и да можем по-лесно да продължим с нашите проекти. Предстои да получим такъв ресурс за съфинансирането на третата линия на метрото, най-важният проект, върху който работим в момента. Така че аз лично съм много щастлива, че успяхме да постигнем това. И малко си говорихме за Витоша. Кога ще добие този вид, който искаме всички, които живеем в София, Витоша да има? Модерно място. Аз се надявам да искаме всички и вярвам, че всички искаме Витоша да запази своята природа и в същото време да бъде достъпна за спорт и разходка на все повече софианци, както през зимата за зимен спорт, така и през лятото. И за това работим много активно и насърчаваме Министерството на земеделието като собственик, Министерството на околната среда и водите, час по-скоро да бъде приет плана за управление на Витоша. Всъщност той ви връзва ръцете на практика. Докато няма такъв план, нищо не може да се случи. Няма как да се прави каквото и да било, особено по отношение на инвестиции в лифтови съоръжения. Затова очаквам този план да бъде приет. След това вече общината ще бъде на линия заедно с държавата да се разработят и специализираните подробни устройствени планове. Разбира се, при спазване на категоричното спазване на екологичните изисквания, екологичните стандарти, защото това е богатство, което трябва да запазим за нашите деца и внуци и поколения напред. В същото време обаче да направим така, че планината да бъде по-достъпна с екологичен транспорт. В момента, знаете, автобуси се движат, автомобили се движат, така че това не е решение. Мисля, че наистина се надявам всички да искаме едно. При спазване на екологичните норми да разработим достатъчно маршрути, да направим планината по-достъпна и софийските деца да могат да се учат да карат ски, да продължават след това да карат ски. Нов лифт. Има нужда от нов лифт, обновен лифт по-скоро, сигурен. Това, което обявихме, че ние подкрепяме инициатива на ски училищата за изграждане на влек, което може да се случи в момента. Готови сме да подкрепим и финансово този проект, защото за наша радост ски училищата са активни. Почти няма дете от детска градина или от началния етап на училище, което да не се е научило да кара ски на Витоша. И то благодарение на тази организация. Така... И обичате ли да карате ски там? За съжаление, аз нямам време, но моите деца и внуци правят това и аз имам личен поглед как работят ски училищата и какви са трудностите всъщност и с достъпа и какви са възможностите. До година по това време трябва да дадете знамето на Европейска столица на спорта на Будапеща. Кога ще бъдете удовлетворена? Какво ако се е случило през тази една година? Ако сме успели да насърчим все повече хора, и особено деца и млади хора, да се включват в спортни инициативи и най-вече да обичат да се занимават постоянно със спорт. Много зависи и много разчитаме на семействата, защото семейството е първото място, където децата могат да получат това възпитание, да имат потребност да се занимават със спорт, вместо да даваме пари за лекарства, както казах, по-добре е да ги даваме за спорт и ние сме готови Столичната община да продължи да инвестира в спорта. Заедно с Министерството на спорта да продължим тези усилия, защото си струва. Вие спортувате ли? Имате ли време за това? Трябва да призная, че макар и много малко и ограничено време, успявам да намеря, защото това е навик, който и потребност, която остава до живот. Госпожо Маринова, защо се включихте в този голям проект? Няма как да не се включа, защото спорта е моята кауза и моя живот. И когато говорим за града, в който живея и в който живеят моите деца, няма как да не застана зад това София наистина да бъде един спортен град. Какво ще промени това, че София е столица на спорта до година? Вече много неща са променени. Последните 3 години и Столична община, и ние работиме адски много за това да върнем децата, да върнем родителите на спортните площадки в спортните зали. Успявате ли? Мисля категорично, че успяваме. Наистина в последните 2 години залите се напълниха с деца и това адски много ме радва.
Тоест ще има такива имена като вас и за в бъдеще? Силно се надявам, защото масовия спорт ще ни даде възможност на нас да избереме между хилядите, защото много по-лесно се избира между хиляди вместо между десетки деца. Дойде момента, официалното връчване на приза София, Европейска столица на спорта 2018. Защо вие сте част от всичко това? Какво ви спечели? С каквото аз съм винаги съм казвала, че с каквото мога да допренеса за развитието на спорта, наистина с удоволствие го правя и се надявам това да допренесе за развитието на София като един европейски град с много атрактивни места и развлечения за спорт. Превърнахте Чепеларе в олимпийско градче, сега и София, европейска столица на спорта, още върви ви. Да, Чепеларе, надявам се пък и да се затвърди, да не остана само аз медалистка. Дай Боже да имаме още медали. Какво показват наблюденията ви? Ще имаме ли сега такива? Зима. Сега няма да говорим предварително, пожелаваме си го просто, дано да се случи. Дълги години беше прекъсната връзката между младите хора и спорта. Виждате ли обратната тенденция? Заговори се вече, ваши колеги казват, има интерес. Върна ли се колелото? Много трудно наистина се получават нещата. Може би и ние в България малко така имаме по-различен балкански менталитет, бих казала. И по-трудно научаваме децата си да спортуват. Благодарение, разбира се, на европейските инициативи, тази тенденция доста в последно време се променя. Във вашия спорт, например? В биатлона? Специално в биатлона, не толкова, защото ние не сме в големия град. Биатлона се развива в малките населени места и то в определени места. Така че малко... Чепеларе, традицията прекъсна ли? Опитахме се да възобновим, създадахме нов клуб за биатлон и аз лично, когато имам свободно време, отделям изцяло внимание на дечицата, за да може да не се прекъсва тази традиция. Ние стартирахме тази кампания малко повече от 2 години и половина с един страхотен екип и голямо предизвикателство за нас. Изключително сме горди, че София ще е европейска столица на спорта за 2018 година. А Пловдив 2019 е европейска столица на културата. Да. Вие сте от Пловдив, така че... Да, виждате, че нещата са... Не са нещата, абсолютно. Да, да. Положените усилия, специално в момента говорим за Европейска столица на спорта 2018 година, виждате, че се направиха редица подобрения на града и велоалеи, междублоковите пространства се слагат нови мултифункционални площадки за това да има масов спорт, а ние като обществено разпознаваеми личности се стараем да даваме своя личен пример, да ангажираме децата да бъдат все повече физически активни.